Чакай, чакай! Имам... Имам скриншот и го дай. Съм готов да убия повизителя. Ето. Умре. И е тър. Мама, стои! Чакай. Абе? Няма бе, аз съм с нормалния, с Protection 4, Unbreaking 3, Turn 2, Mint. Да има, виждаш? И... так! Да. Разхвърля пръчката на нашия почвър. Ама, той е с много по-силни брони. Слушай се... моля, Сашо, сложи се оная броня. Да, че аз ако се сложа оная броня, няма мой лук няма да пътна. А точно случай, пуха бак. Не съм на крик. Кой бе? Аз ли е? Кой съм на крик? Дай ти му. Ай, ти е...